Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Нека 2018 да е мирна, здрава и по-добра и за Европа, и за народа ни, и дано ние да имаме своя принос и своя дял това да се случи, особено при шанса, който има България да бъдем председатели на Съвета на Европейския съюз. Винаги в първия ден на новата сесия определяме и очертаваме най-важните въпроси, които смятаме, че трябва да решим. Често те са най-важни от наша гледна точка, но понякога се е случвало да се разминават с важните теми на хората извън тази зала. Затова аз днес ви предлагам един по-различен подход при говорене за приоритети и задачи. Какво ни показа реалността в първите 10 дни на новата 2018 година? Какво ни посочи като проблеми, от които страда обществото и очаква да решим? 10 дена от началото на 2018, 10 големи проблеми и един шанс, възможност за България, председателството. Първо, ще си служа с примери от този реален живот в последните 10 дни. И ще цитирам. Народът ни продължава да изчезва. 2017 бележи печален рекорд за периода след 45. Едва 57 000 бебета са се родили. С 7809 по-малко от предишната година. Никакви фанфари, никакво дюдюкане или хвалби за висок стандарт не могат да отменят този факт. Това е така. Второ. Сдружението на общинските болници в България обяви, че 40 общински болници излизат на протест, защото са изправени пред фалит. И никакви приказки колко много пари се дават за здравеопазване и колко то се е подобрило, не могат да отменят този факт. 40 общински болници излизат на протест. Трето. Учители и ученици от професионалните гимназии разбраха в първите дни на годините, на годината, на гърба си, що е то образователна реформа. Изведнъж медиите констатираха, че изучават възраждане без да са учили предишния 10-вековен исторически период, средновековието. И че мнозина от тях не знаят кой е българският цар Самуил. И българските учители излязоха с оценка, че това се дължи на прибързаното влизане в сила на новия закон за училищно образование. Четвърто, на 5 януари, беше обявено, че ще поскъпне ток, а оттам ще поскъпнат и храните. Цената на тока за бизнеса скача с до 60%. 5 януари беше обявено. А неминуемите последици от това, казва бизнеса, ще доведат до поскъпване на продуктите, както и на бита. Никакви приказки за увеличаване на минимална заплата и на пенсии не могат да отменят факта, че поскъпването на живота вече изяде това увеличаване. И че извода е, народа ни продължава да обеднява. Пето. Тече. Всичко тече. В саниран блок за едни 3 милиона лева. Новина в началото на януари. Сградата не е имала никакви проблеми преди ремонта, твърдят хората, а сега прясно санирана, тече от всякъде и при всеки дъжд се наводнява. И оградата на границата падна пак в първите дни на тази година. Дали пък не става дума за корупция в строителството и в санирането? Само питам. Шесто, като говорим за корупция, водещи авторитетни медии, Guardian, Децайт, агенция Франс Прес, да не изреждам всички, ни заляха с оценките на Европа. Най-корумпираната държава в Европа, поема председателството. Корумпирани, но удобни и послушни, пише Децайт. А българският президент наложи вето на антикорупционния закон с изявлението, че няма политическа воля да се борим с корупцията. Не ние, колеги, медиите от Франция, Германия и Великобритания. И не партизански борби за европредседателството. И не проповеди от трибуната. Казват, че България е най-корумпираната и бедна държава, но е удобна, защото е послушна. Седмо. Супер екзотично и изненадващо хора от три области в България, Враца, Видин и Монтана, решиха да организират подписка за отделяне от България, да се присъединят към Русия, към Румъния, защото там корупцията се борила, а в България не се бори. Такова нещо не се е случвало в историята на България.
някой изобщо да му хрумне, че може да се отдели от България по причина, че тук не се бори корупция, а в Румъния се бори, е принос към управлението на Бойко Борисов. Осмо, правителството се разцепи не само по уста партньори патриоти срещу ГЕРБ, както беше за лифта, а и по уста патриоти и част от ГЕРБ срещу друга част от ГЕРБ по Истанбулската конвенция. Колкото и да говорите, че правителството е стабилно, виждате, че всеки ден давате нови поводи за противоречие помежду си. Девето, не помня кой пръв го каза, но започнахме годината така. 8 дни, 8 трупа. Убийства на семейства. Стрелба по данъчен. Убийство посред бял ден на крупен бизнесмен, близък до властта. И властта не реагира адекватно, но народа реагира и тук идвам на десетия проблем, който ни дадоха тези 10 дни. Народа е на улицата. Протести, протести и протести. На полицаи, на зелени, на против повишаване на цената на водата, против повишаване на цената на тока. Народа е на улицата. Ето ви 10 новини за първите 10 дни. И един шанс. Председателството е шанс за авторитет на България, за защита на националния интерес на България, за визионерство, както за Европа, така и за България. Имаме 10 новини, част от които в малки карета, но поставят 10 големи държавнически и политически въпроси. И тук ви го казваме не като опозиция, ще се опитаме като държавници. Топим се като народ, по-малко се лекуваме, по-малко се образоваме, обедняваме, корупцията е обзела всичко. Престъпността взе връх с показни убийства и народа все повече не може да търпи и излиза на улицата. Иска алтернатива. Това е картината за първите 10 дни на 2018. Ние ще работим за тази алтернатива, която обществото и хората очакват. Всички тези проблеми, като започнете от демографията и свържите в протестите, се дължат на две причини. Сбъркана политика в системите, моделите на здравеопазване, на образование, на политика за доходите и корупция във всички системи. Не можем да решаваме проблемите на парче, уважаеми колеги. Трябва да променим модели и цели системи в българското общество. Вие предлагате решаване на парче. БАН ще протестира. Добре, ще им дадем 15 милиона и решаваме проблема с науката. Не, не го решаваме. Вместо науката да е мотор и двигател на икономиката и на прогреса на държавата, тя е поставена в ъгъла. Така няма да решим нито един проблем. Предлагаме ви да се съсредоточим, БСП, като алтернатива предлагаме, да се съсредоточим върху две неща. Коренна промяна на цялостната система на модели, на съществуване на тези системи. Ние предлагаме и започваме с първия си приоритет за тази сесия. Здравеопазване. Нов модел на системата на здравеопазване с акцент държавно и общинско. Нов модел на образование с акцент качеството на образованието и съдържанието на програмите, както и неговото обвързане с икономиката. Нов модел на политиката по доходите, която минава през нова икономическа политика. Ново отношение на държавата към икономическата политика. С акцент производство и в частност българско производство. Втори приоритет – безотказна и безкомпромисна борба с корупцията. Имате последен шанс да коригирате политиката си, като подкрепите ветото на президента по антикорупционния закон. Този закон показва нежелание за борба с корупцията. И не ви го казваме ние. И не ни наричайте саботьори на борбата с корупцията. Това ви го казват вашите немски партньори във вестник Die Zeit, където е написано, че този закон буди смях. И че той е за ученици. Германски източник, колеги. Не БСП. На 17-ти ще внесем вот на недоверие за корупция. Някои казват защо го правят на прага на председателството. Правителството няма да падне. Защо да си губим времето и да създаваме напрежение? Да водим партизански войни или проповеди, както каза председателката. Защото това правителство създава условия 10 милиарда лева да се крадат годишно. Защото според Евробарометър, господин Цветанов, не според мен или колегите, Евробарометър, това е европейска агенция, казва, че 83% от българите сочат корупцията като основен проблем на държавата. Защото според българските фирми и българските работодатели, 88% от тях казват, че обществените поръчки се оценяват субективно.
а 80% от поръчките са написани така, че да ги вземе един конкретен, предварително определен изпълнител. Казва Ви го живота, работодателите, Европа, партньорите Ви. И ние няма да мълчим пред това. Казвате 6 месеца да мълчим? Не. Защото това, както ви казах, не са само наши думи, а общи оценки на народа и на партньорите си. Председателството като най-важен приоритет е шанс, уважаеми управляващи, да изчистим образа на България. Това е шанс правителството на Бойко Борисов да не си затваря очите пред проблемите и да не казвате досега БСП е лошата, а откакто европейските партньори ви сочат проблемите, казвате, ама и те са корумпирани и там се краде. Не търсете причината навън. Прогледнете за проблема и нека това председателство бъде не само оценено като добро домакинство. Нека да бъде шанс България да реши два проблема и да постигне две цели. Сега се води дискусия кога председателството би било успешно. Каква оценка ще дадем? Според нас при постигането на две цели. Първата е не сега в началото оценката, която е лоша, а накрая каква оценка ще получи. И първата цел е накрая и партньорите ни народа да кажат за тези 6 месеца корупцията намаля драстично или наполовина. Времето, и второто госпожа, е, приключвам. И второто е народът ни да каже, че за тези 6 месеца, поне малко, стандарта му на живот се е доближил до стандарта на живот на европейските граждани. Това за нас би било успешна политика на председателството на Европейския съюз. Ние ще работим за това. Ще бъдем конструктивни, когато нашата позиция изисква да се постигне тази цел. Но не мислете, че ще мълчим, когато правите грешки и вместо постигането на тези цели, водите България назад. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Нинова.